Голяма част от производителите на олио в България са затворили предприятията си и са изправени пред фалит. Това заявиха пред Money.bg от Сдружението на производителите на растителни масла. Причина за проблемите на бизнеса с олио е липсата на суровини и блокирания внос на продукция от Украйна. Намесата на държавата при вноса на слънчоглед от Украйна се отразява фатално на производителите. През 2024 година нещата станаха особено тежки. През 2024 година в България производството на слънчоглед беше ниско, едва около 1 милион 420 хиляди тона. Блокираният внос от Украйна също дава своите отражения и до момента нещата не изглежда да се подобряват, коментира председателят на Сдружението на производителите на растителни масла Яни Янев. В индустрията работят над 10 000 души. През последните години България изпитва системен недостиг на маслодайни култури, които са собствено производство. В същото време страната ни се нуждае от внос на слънчоглед от порядъка на поне 1,5 милиона тона годишно, който може да дойде в голямата си част единствено от Украйна. Голяма част от производителите на олио у нас вече са затворили своите предприятия, защото нямат суровини. Други са принудени да направят същото в най-скоро време. Според Яни Янев, именно този внос е помогнал на сектора да запълни капацитетите и да преработи над 3 милиона тона слънчоглед. Последвалата държавна намеса за вноса обаче е нанесла фатални последици за бизнеса. Сдружението на производителите на растителни масла казват, че за да оцелеят, производителите ще бъдат принудени да вдигнат цените на олиото. И това е съвсем логично предвид по-ниското производство. На този фон, през 2022-2023 година у нас са били внесени около 1,4 милиона тона слънчоглед от внос, като около 800 хиляди са били от Украйна.